Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Световната новина днес, Доналд Тръмп е новият президент на Съединените американски щати, а ето и другите акценти в емисията. Над 8 милиона и 250 хиляди тона е общият товарооборот на двата терминала на пристанище Варна от началото на годината до сега. Първият етап от участието на фрегатата Верни в Средиземно море приключи успешно. С ново работно време ще бъдат музеите във Варна през зимният период. Над 8 милиона и 250 хиляди тона е общият товарооборот на двата терминала на пристанище Варна от началото на годината до сега. Показателите са подобни на тези от миналата година и 2016 ще е успешна за порта, съобщи за телевизия Черно море изпълнителният директор Петър Сеферов. Приходите на пристанище Варна миналата година надхвърлиха 68 милиона лева. Според годишния финансов отчет, печалбата на порта преди данъците е била близо 8 милиона лева. Тази година протича съвсем нормално като товарооборот, като приходи и разходи, съвсем нормално, горе-долу в рамките на бизнес плана и на резултатите ни от миналата година, поне към момента се движим така. Над 8 милиона 250 хиляди тона е общият товарооборот на двата терминала на пристанище Варна от началото на годината до сега. Зърното е около 2 милиона и половина тона. Горе-долу зърното, например, сега малко върви по-нагоре, но имаме други товари надолу. Общо точно вървим в рамките на миналата година като общи показатели, което е съвсем нормално. Всяка година нещо е малко нагоре, нещо надолу. Контейнерите също вървят горе-долу в рамките на миналата година около 120 хиляди телута, така че всичко е съвсем нормално. 10-11 милиона годишно са инвестициите на пристанище Варна в инфраструктура и техника. В момента изработваме плана нашия и на пристанищна инфраструктура съвместния ни за следващата година. Той е на база товарооборота, така че ще бъде в рамките на, както и сегашната година, на около 5 милиона лева са нашите инвестиции в инфраструктура, отделно на колегите от пристанищна инфраструктура и някъде около пак 4-5 милиона ще имаме в техника. Пристанище Варна ще продължи с обновяването на машинния си парк, с което се цели повишаване на производителността и подобряване на условията на труд. В момента средната възраст на крановете е около 45 години. Почнахме с мобилни кранове, сега тази година взехме един, до година може би сега планираме един или два още, може би ще вземем. И по-малко, по-малко се опитваме да обновяваме тази техника, като в същото време много активно работим и на двата терминала в основни реконструкции на старите кранове, което е все пак едно подновяване на металоконструкцията на елчаста. Така няма проблем старите кранове да работят поне още 10 години. Тази година са обновени доста от влекачите и силовата техника. Първият етап от участието на фрегатата Верни в Средиземно море приключи успешно. От 30 октомври до 6 ноември екипажът извърши непосредствена подготовка за следващата фаза. Вижте. Приключи първият етап от участието на фрегатата Верни в операцията на НАТО в Средиземно море Sea Guardian. По време на прехода от пункт за базиране Бургас до военноморската база Суда на остров Крит, фрегатата Верни изпълни задачата по наблюдение на морските превози и другите дейности в района на плаване. От 30 октомври до 6 ноември екипажът извърши непосредствена подготовка за следващия етап. Тя включва отработване на действия, свързани с конкретна обстановка в района на операцията. На 7 ноември започна вторият етап от участието на фрегатата Верни в операцията на НАТО в Средиземно море Sea Guardian. Пред екипажа са поставени конкретни задачи по наблюдение на надводната обстановка и свързани с осигуряване на безопасността на корабоплаването в района на операцията. Тези задачи ще бъдат изпълнявани съвместно с други кораби от съюзни държави. Близо 10 милиона лева ще бъдат инвестирани в сигурността на електропреносната в България мрежа от енергийният системен оператор. Вижте. Електроенергийният системен оператор инвестира близо 10 милиона лева в сигурността на електропреносната мрежа на България. Това каза министърът на енергетиката Теменушка Петкова при откриването на реконструирана подстанция Добруджа във Варненската община Суворово.
С инвестираните 10 милиона лева в подстанция Добруджа са подменени командните и релейни табла, изградени са нови фундаменти и метални конструкции за монтаж на съоръжения, зазимителна и мълния защитна инсталация и вътрешни пътища. Съоръжението е основен захранващ източник за потребителите на електроенергия в североизточната част на страната и най-вече за района на Добрич и Варна. Модернизацията и ще гарантира сигурността и за потребителите в Шумен, Разград и Силистра. ЕРП-тата и енергийният оператор са готови за зимния период, обяви още енергийният министър. Необходимо е допълнение към наредба номер 4 на Министерството на здравеопазването, която задължава учителите да предоставят на работното си място документ за психичното им здраве. Това заяви в сутрешния блок на телевизия Черноморе председателят на Сдружение на младите психолози във Варна. Според нея, това допълнително ще натовари бюджета на педагозите, ако те сами трябва да плащат за психотестове. Учителите да подлежат на ежегоден медицински преглед за психични заболявания и отклонения, които могат да застрашат живота и здравето на децата и учениците. Това става ясно от промени в наредба 4 на Министерството на здравеопазването, която е обнародвана в Държавен вестник. Педагозите трябва да предоставят на шефа си медицински документ, който удостоверява тяхното психично здраве до 30 септември 2017 година. На психотест вече ще подлежат и кандидатите за учители преди да вземат поста. Според председателят на Сдружението на младите психолози във Варна, такава практика вече има и служителите предоставят медицинско свидетелство при постъпване на работа. Специалистът е на мнение, че е необходимо допълнение в наредбата, така че тестовете да се правят от клиничен психолог. Клиничните психолози разполагат с методики, така че обикновено се пуска повече от една методика, така че да се потвърди съмнението за някакво разстройство психично. Просто клиничният психолог разполага с инструментариум, не с въпросник тип интервю. Затова е много важно, според мен, наредбата да бъде допълнена, като в екипа човек мине и психологично изследване. Психологичното изследване е ефективен метод, за да потвърди или отхвърли дадено психологично разстройство, каза още Петя Събева. Средният осигурителен доход се повишава до 768 лева през септември. Спрямо предходният месец повишението е с 13 лева, отчита Националният осигурителен институт. Средният осигурителен доход за България за септември се повишава до 768 лева и 18 стотинки, съобщиха от Националния осигурителен институт. Спрямо предходния месец повишението е с 13 лева. Тогава показателят записа равнище от 755 лева. Средномесечният осигурителен доход за страната за периода от 1 октомври 2015 до 30 септември тази година е 759 лева и 28 стотинки. Въз основа на него се изчисляват размерите на новоотпуснатите пенсии през октомври, съгласно Кодекса за социално осигуряване, уточняват от Националния осигурителен институт. Над 70% от малките и средните фирми се оплакват от недостиг на кадри. Най-дефицитни се оказват средните специалисти. Вижте. Сред най-съществените трудности, които срещат малките и средните предприятия у нас, е дефицитът на кадри. Това заяви Мариета Захариева, директор на Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия. Над 72% от анкетираните предприемачи се оплакват от недостиг на работници. Най-дефицитни се оказват средните специалисти. 77% от работодателите трудно намират хора с необходимата квалификация от тази група, съобщава агенцията, която е анкетирала 400 компании. Ниските данъци според анкетираните са основен елемент от държавната подкрепа. Близо 70% от запитаните предприемачи твърдят, че могат да разчитат на държавна помощ при започване на бизнес. В произведените в неделя президентски избори варненският бизнесмен Веселин Марешки събра четвърти вот и с 11,17% от гласовете на избирателите остана след Румен Радев с 25,44%, Цецка Цачева 21,96% и Красимир Каракачанов, извинете, с 14,97%. В родният си град обаче той спечели категорично с 26,07%. След него остана Цецка Цачева с 20,40%, а трети резултат в региона е Румен Радев с 18,82%. След четвъртото място в кандидат-президентската надпревара Веселин Марешки даде пресконференция във Варна. Реалният победител
в тези избори съм аз, защото съм получил най-високия мажоритарен вот за всички времена, постиган от някой някога в България. И съм го постигнал не защото съм Веселин Марешки, а защото аз съм представител на всички тези свободни, мислещи хора, тези, които искат истинската промяна, която да доведе до просперитета на нашата държава и на нашия народ. Веселин Марешки посочи изборите в Съединените американски щати, където манипулацията, че Доналд Тръмп няма да спечели, не е сработила и той е смазал системата. Според него, социолозите, които са му отреждали 10-то място в проучванията, са отказали много от хората, които са щели да гласуват за него. Веселин Марешки добави, че всъщност не иска завръщането на БСП и ДПС на власт с представители на картела в горивата. Варна ще бъде домакин на церемонията за обявяване на носителя на титлата Европейска младежка столица 2019 година. Събитието, което се организира съвместно от Община Варна и Европейският младежки форум, ще се проведе на 16 ноември. За титлата се борят Манчестър, Великобритания, Амиен, Франция, Нови Сад, Сърбия, Перуджа, Италия и Дери Страбан от Северна Ирландия. В програмата е включен обществен дебат на тема ценностите на хилядолетието, танцово-музикална програма и презентация на градовете кандидатки за титлата Европейска младежка столица 2019 година. Към международните новини, Доналд Тръмп е новият президент на Съединените американски щати. Кандидатът на републиканците спечели 275 електорални гласа при необходими за триумфа 270. Подробностите. Кандидатът на републиканците за президент на САЩ Доналд Тръмп спечели изборите. Губернаторът на щата Индиана Майкъл Пенс обяви избирането на Доналд Тръмп за 45-ти президент на САЩ. Хилари Клинтън се е обадила на Тръмп и е признала поражението си на президентските избори, съобщиха световните агенции, цитирайки телевизия CNN. Милиардерът спечели 275 електорални гласа при необходими за триумфа 270. Кандидатът на Републиканската партия спечели по-сериозна подкрепа от гласоподавателите в ключови щати, в които резултатът от вота до последно беше на кантар. Резултатите от гласуването в 45 от 50 щата сочат, че Клинтън има 218 електорални гласа. Според предварителните данни, Тръмп спечели по-голяма подкрепа в Флорида, Пенсилвания, Северна Каролина, Айова, Охайо, Луизиана, Алабама, Кентъки и много други. Америка няма да бъде нищо друго, освен най-великата сила. Това заяви новият стопанин на Белия дом Доналд Тръмп пред своите привърженици. Отново у нас. С ново работно време ще бъдат музеите във Варна през зимният период. Повечето от тях ще отварят врати в 10 часа и ще затварят в 17. Следват подробностите. Музеите във Варна преминаха на зимно работно време. Археологическият музей до 31 май 2017 година ще работи от 10 до 17 часа с почивни дни, неделя и понеделник. Аладжа манастир до края на април ще работи от 9 до 16 часа с почивен ден понеделник. Вечерни спектакли и други прояви не се предвиждат през зимния период. Големите римски терми ще приемат посетители от 10 до 17 часа с почивни дни, неделя и понеделник. Малките терми няма да работят до 31 май 2017 година. Етнографския музей, музеят за история на Варна, музеят на Възраждането и природонаучният музей до 30 април ще бъдат отворени от 10 до 17 часа, почивните дни ще бъдат събота и неделя. Побитите камъни до 31 март ще работи също от 10 до 17 с почивен ден понеделник. За девети път варненци и гости на града ще имат възможност да видят последната битка на краля. Възстановката ще е отново в Аспаруховия парк, но на друга поляна. Вижте! За девети път Сдружение Чигот и неговите партньори ще представят последната битка на краля. Около 80 реенактори и тази година ще се включат във възстановката на сражението при Варна от 1444 година, в което загива Владислав III, останал в историята като варненчик. Проявата ще е в събота, 12 ноември от 15.30 часа в Аспаруховия парк, но на ново място. Зад паметника на Аспаруховия войн, който е едно от така най-известните места в Аспаруховия парк. Стига се изключително лесно, както се вижда на екрана, от булеварда до статуята. Това отнема около 5 минути ход, след което се завива надясно и по една добре оформена пътека с плочи се стига до бойното поле.
За първи път за възстановката ще гостува клуб от Чехия. Ще има и представители от Румъния. Българските гости ще са от Велико Търново, Русе, София и други. По традиция, реенакторите от Чигот сами са изработили всеки детайл от екипировката, с която ще се включат във възстановката. Миналата година над 5000 зрители са гледали последната битка на краля. И нещо любопитно, броят на отглежданите в България магарята е намалял драстично за последните 20 години. Има голяма вероятност скоро тези животни да изчезнат напълно. Причината е, че все по-малко хора ги развъждат, а други ги ядат. Все по-малко магарета се забелязват по селата и според животновъди скоро те ще изчезнат напълно. През 1990 година у нас е имало 328 587 магарета, към януари 2000-та те са 185 744. Днес липсва официална статистика за броя им. В миналото те са се използвали предимно на полето за тегляне на плугове, рало, каруци и за транспорт. Сега обаче стават все по-излишни. Тинко живее на село и си има магаре. Две години вече го имам. Купих го за 500 лева, купих прегнато. И отначало малко лудо беше, ама свикна. Тук свикне с един човек, няма проблеми. И съм доволен. Но магаре гледа на семейство. Днеска ходих, избрах един лекар място, взимах 30 лева. Няма работа, иначе много доходна е. Няма данъци, няма винетки, няма нищо. Тъй, че към шиско запалване. Тинко е категоричен, че магаретата са необходими и трябва да се опазят. На времето хората преди години са орали с магарета, ако не. Ама сега вече всичко техника, вече трактори. Ама те животни не трябва да ги някой си ги колят, вземат ги за клане, пък трябва да се умножава, да има. На изчезване са магарета. Тук в село бяха на времето над 40 магарета. 30-40 магарета. Сега сме някъде към 3-4 магарета да има. Той няма. Сега колят ги, надените ги правят и тъй. Мара е над 30 годишна и струва 500 лева. Както каза Тинко, данъци за нея не плаща, ни и трябва и винетка. Как се зарежда? Лятото цял ден пасе на поляната. Няма разходи. Зимата струпаме трева. Някъде да кажем, ще му купя 100 бали само, по един лев са 100 лева и 100 лева го варя цяла година, цяла зима. Като е хубаво времето пасе. Все по-малко са хората, които развъждат магарета. Сега в Европейския съюз дават колко 1000 лева дават на магари там да се завалят пак. Да. Вие интересувате ли се от европейски програми? Интересувам, но кое да няма. Те парите отиват при богатите отиват. По големите риби, древните риби, кое ще вземат? Нищо. Тинко призовава да опазим магаретата. Тези непретенциозни животни са важни. Без тях светът няма да е същият. Над 10 платна на художника Милко Бошков са изложени във Варненска галерия. Създаването на картините е мотивирано от посещение на автора в Тоскана и са нарисувани за една година. Архитектурните мотиви, които е видял там, го връщат към майсторите на минали векове, които са създавали катедрали. Били са художници, архитекти и скулптори в едно, споделя впечатленията си от пътуването Бошков. Над 10 платна на художника Милко Бошков са изложени във Варненска галерия. Създаването на картините е мотивирано от посещение на автора в Тоскана, нарисувани са за една година. Архитектурните мотиви, които е видял там, го връщат към майсторите на минали векове, които са създавали катедрали. Били са художници, архитекти и скулптори в едно, споделя впечатление от пътуването си Бошков. Успях да видя някои неща, които съм ги учил и съм мечтал да ги видя. Двете от тях бяха просто впечатляващи. Кои бяха? Първия ден църквата Свети Франциск в Арецо, където са невероятните синописи на Пиеро де ла Франческа. И последния ден бяха отново църквата Свети Франциск, само че в Асизи, където пък са синописи на Джотто. Художникът е бил силно впечатлен и от недовършената картина на Роби на Микеланджело в галерията на Академията в Флоренция. Плюс всеки ден някакви. То там изкуство е навсякъде. Просто няма разлика между екстериор, природа, архитектура, изкуство. Всичко е едно абсолютно хармонично цяло, което те кара да бъдеш, не да се чувстваш елементарен дори, за да се чувстваш много така, особено красиво и свободно.
Милко Бошков е автор на над 100 самостоятелни изложби в 12 държави. Има повече от 150 участия в групови изложби и биеналета на графиката, рисунката и живописта. Носител е на десетки награди. Негови творби са притежание на Конгресната библиотека във Вашингтон, Националната библиотека в Париж, Музея на изкуствата в Орегон, Музея за съвременно изкуство в Полша. Поредната му изложба във Варна може да бъде видяна до 26 ноември. Днес се навършва 136 години от рождението на Йордан Йовков, класик на българската литература и майстор на късия разказ. Много от репликите на негови герои и други цитати от творбите му са емблематични и до днес. Като тази, например, «Смъки, с нещастие е пълен този свят, но все пак има нещо, което е хубаво, което стои над всичко друго – любовта между хората». И в края на емисията още нещо от красотата и мъдростта около нас. Вижте какво лови камерата на оператора Живко Петров в днешния топъл есенен ден. В утро в нашия град на 10 ноември ще видите. Отбелязваме 572 години от битката при Варна. Повече за събитията по повод годишнината ще научим от Марин Костов, директор на парк-музея на Бойната дружба. Ще стане ли Варна туристическа дестинация 4 сезона? Разговор с министър Николина Ангелкова. Анализи и коментари по темата за новият президент на Съединените американски щати Доналд Тръмп гледайте в рубриката «Икономически спектър». Гост в студиото ще е Христо Кирчев, политик от СДС, бивш заместник-председател на групата на приятелството с САЩ, бивш кмет на Варна. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортната емисия с Красимир Николов започва точно в 20 часа. Спокойна вечер!